Ние сме много близо тук до сърбите. 12 км е границата до сърбите. Говорът ни е почти еднакъв. Разбирамо се. У минало време тук през Свети Никола прохода са доодили сърби, тук са одили оруженци на пазар, купували са кукуро, жито и на гръб са пренасали, да са ранили животните и са млели за брашно да се изхранват. Принципно тук на Торлаците, това е от сърби са се заселили на първо време тук. Преванска мала една първенска в това село. Сърби са се заселили, но те си идвали с добитъка и зимата се прибират в Сръбско. И после като видели, че тук е по-добре така горе-долу и почна да се преселват. Първата махна тази преванската и след това и това казва, че от Пиротския край скотоведи са дошли. Иначе тук при нас е скотоведството. Тая репянската овца е защитена порода. За нас, торлаците, е характерно, че сме весели, трудолюбиви, гостоприемни и много упорити. Когато решим да постигнем нещо и с много усилия го постигаме. Има една приказка за торлаците. Габровлия ли е, он е балканджия и е шегаджия, ама и на шегуто пак е сметкаджия. С людски труд обича да печели, даже и орото игри обезчели. Шопът табиетът свибо знамо. Може да работи, може да се бута, све он може, ама кът каже нема че остане, ако ще чудо да стане. Сетпа свича питате какво е той торлак. Яче да ви кажем, нещо тете квой, ние риба, ние рак. Он е балканджия и е шегаджия како Габровлия, ама не е сметкаджия. А по работа и по инат е на шопатога брат. Задружни са много. Торлаците помагат си. Сеноле било дървалие на комшията му се включваш без да те кани. По същия начин той ти отговаря с същото. Абе, като се окоси, събере се цялата мала и се оди да се помогне да се сбере сеното. Всички се събере малата, а по-възрастните, кои не може да беро, помогне на домакиното да приготви, да ги посретне, да ги нагости.
че в тълковния речи, когато съм учил, това значи непоправим българ. Комшията строи къща, включват се цялата нахлада, му повем да си направи тухлите, да ги изпече. Това е всичко правено на ръка, горе над селото имаше една специална земя за тухли, включително и моята къща е строена 56-та година, аз съм бил на 8 години и ме качваха под зида тук на камък. Горноломски майстори, такъв камък не може с едно обикновено шило се го дела и ми е правило впечатление. От 2 метра камък е качваме, то камък е качва 2 метра в една ръка горе. Много задружно си живеят и си помагат турлаците. Събрахте ли се да сте ми живи и здрави! А ти готова ли си? Готова съм! Как е тя на данъците? Я отцъв много напред. Но чакате, кой те кутал? Ми смо се родили туй турлаци и смо свите до един юнаци. А на работу кви смо луди, свети кой не види, све се чуди. У свети двор магаре и овца, кокоще, куче, прасе и коза. Къде работимо се не шегуемо, понекога се случи да се псуемо. Сам смо бедни откуде паре, ама нали от Бога смо добре. А когда веселба се зададе, свите сме очупат на орото. Свати дига чашото свиното, свати игра, свати песно пее, свати се майтапи и се смее. Той така върти се колелото от отдавна. И народът ни работен, и историята славна. Нека Господа ни варди от зло и душмание, да смо живи и да смо здрави, той ни е имание. Завенете, почерпете се, па съм свалила и бубък, да покусате. Нема само отсъд. Венеция е много духовита, тя е написала химна на Чупрене, който с него се представяме навсекъде. Ходим и по Копривщица и Велико Търново, навсякъде, събори, надпявания, фестивали. Групата ни е железна. Високо в Балкана, под Бекинска чешма, едно селце се крие сред дивна красота. Над него се издига гордо 3 уши и пеят чучулиги и вият се орли. И пеят чучулиги и вият се орли. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. И пеят чучулиги и вият се орли. Чупрене се нарича, той приказно село. Аз много го обичам и пращам благослов. Моята съдба изцяло е свързана с село Чупрене. Тук съм родена, тук завърших основно образование. След завършване на средното образование отново се върнах в Чупрене. Постъпих на работа тук създадох семейство. В Чупрене живеят и децата ми, внучката ми и за никога не бих напуснала това красиво селце. Вярвам в съдбата. Съдбата за мен е Чупрене, моето родно място. Работимо, помагамо си, ама си има у селото и забавление, имамо си състави, прави се тържества на всеки празник, Великден, Коледа, всичко се празнува. Прави се, изнасяли се програми, цялото население присъства и се радва. Ние сме малко на северо-западна България, краят. Трудно идват при нас такива
програми от София, тук на местна почва се изнасят. Сега ни очаква 6-тия фолклорен събор "Къда кум праси и ти вречо". За този събор сме подготвили песни, за тия песни репетираме от доста време и се надяваме, че се представим достойно на този фолклорен събор. Празника "Къда кум праси и ти вречо" е 6-ти поред традиционен Торлашки фолклорен събор. За 6-ти пореден път община Чупрене го популяризира, развива го всяка година, броя на участниците става по-голям. Целта е автентичният торлашки фолклорен бит да бъде запазен, да бъде пресъздаден, да видят и младите поколения за какво става въпрос, самия говор, самите традиции, самите нрави, самите обичаи, характерни за тази част на Западна Стара планина. Най-вече билото изклоновете на Западна Стара планина. Така че ние се стремим всяка година това нещо да бъде популяризирано, броя на участниците е по-голям. И най-вече имаме тази година участници от Сърбия, които са също са торлаци от другата страна на границата, нали? От време едно говорене е почти един и същ. Целта е това нещо да се популяризира и да се запази. Чупренци, къде сте, бе? Придете да се скупа помолимо на Свети Джорджа, на слава на пастири и на овчари. Свети Джорджо, слава наша, прими поздраве и услыши молитве наши. Молимо ти се, учени, да ливаде траво миришу, да се стаде множе, да се овце близне, да su im vimena puna mleka, da smo dugog veka zdravi mi i snaga naša, da je uvek bogata paša. Pomozi Bože i slavu naša. Мотото на фестиваля на Торлашкия събор "Къда кум праси и ти вречо" буквално означава същото: дават ли те зими, гонят ли те бягай. Време е едно кума, като е колял прасето, нали? Коля прасето и моли да даде нещо, така че като дава кума, вречо е чувал или торба, даваш торбичката, взимаш каквото ти дават, защото кума вече няма да се сети, няма да те помоли след време. Така че това буквално е мотото на фестивала. Торлашки изрази, торлашки думи. Više puta smo bili u Белоградчику, а sada smo u Čuprine. Дойдохме от Княжевец, Република Сърбия, граничен град. Предишния път гостувахме в Белоградчик. Сега за първи път сме в Чупрене. Ние сме от Дом на култура в Княжевец. Дойдохме на вашия фестивал за торлашки фолклор, защото и ние сме торлаци. Искаме да покажем какво знаем и умеем. Ще ви представим торлачки танц и две песни. Надявам се да е интересно за публиката. Тук е много красиво и приятно. Народът е гостоприемен. Сприятелихме се с много хора. Ние сме същия народ и общуването е лесно. Хубаво ни е тук. Ще поканим нашите приятели тук да ни гостуват в Княжевец и да им покажем нашият край. Искрено желаем този събор да се случва и други години.
и ние да идваме при вас, както и вие да идвате при нас, да дружим и да не се забравяме. Knjaževac, na određenu priliku da se malo družimo, da upoznate vi naš kraj i tako. Словенка си живееме тук, много добре си живееме, трябва да ти кажа, и тя ме разбира, защото аз викам, да не дай така, да такова. Аз от началото преживявах всичко. Това е действително, по цели нощи не спех. Ползва моята кола като линейка. Кръвоизлив получил, кръвящо азва комшията, джипито казва, карай го в Белоградчик. Имам спукана гума, резервата ми е спукана и тя, моля ти се. Помолим човека и не може да откажеш, това са неща, които не е нещо друго, се касае за здравето и живота на човек. Запали се бачията, така наречена по Турашко, тук. Усред нощ гори тук, изгоре до основи. Кмета какво? 8 дена преди да се изкарат овците горе, дава и кмета начало с другите, направихме нова бачия. Всички човешки проблеми смятам, че ги решаваме, даже дори кмета няма приемен ден, постоянно ни приемен ден, събота, неделя. Всички ни познават, на 90-95% от хората в общината не познават. Идват къщи, идват и на почивните дни и след работно време. Търсен човек винаги е добре. Било за хубаво, било за лошо. Всячески ще се стремим да угаждаме на хората, да помагаме с каквото можем, да решаваме всички човешки проблеми и съдби на територията на общината, всички да бъдат живи и здрави, да не губят надежда и кураж. И смятаме, че кризата лека ще отшуми, ще бъде преодоляна и да не чака по-добри времена. Мога да кажа, че повечето е хубаво, отколкото лошо. принцип вярвам в съдбата. До такова. И съм се убедил в живота си. Имам неща, които ме карат да съм убеден, че съдбата определя нещата в живота на всеки човек. Или казано на по-прост език, баба ми викаше така: сине, на теб ти е начертано. Неграмотно е била, без и първо отделение не имала, но природната агентна да викаше сина и чичо ми: на теб ти е начертано тук. По тая пътечка. Не можеш да минеш от тук, това ти е съдбата.